Здравейте хора, днес тук ще снимам на Терария, на моя синглплеер World. Вече снимам на фул качество. Имам нов компютър. Т.е. вече няма да мога. Но тук имам някаква яка броня да няколко гърнеца. Такива неща. Хая, ча. Терария е много яка. Играйте, а? Сега какво ще направя? Ще експлорна World-а ми. Аз нямам спомен, не съм го експлорнал целия. Вижте, даже нагоре се преоткрива. Ще експлорна целия World. Съжалявам, че правя нещо скучно. Това искам да се допълня. Я. Чест. На мене ли бе, бате? Айде циганина не се подиграва. Ада циганина не се подиграва. Вижте какви са цигани негри там. Негри. Ада циганина. Много съм силен вече. Съм колко знае колко силен. Моят приятел има най-силните брони в Терария. Вече не ми лагва, после ще прегледам клипчето, дано да е хубаво качество. Вълнувам се. По качество снимам, компът е много мощен. Преди снимах на 10 качество, сега съм почти на макс качество. Което се е супер яко. Направо се запари. Този World съм си го направил нещо като да си сейфвам честовете и разни такива прости. Айтемите не играем в сървър повече. Сървърите няма ги давам. Играем Майнкрафт в сървъри. Ако някой иска да играе с мен в моя Майнкрафт сървър, да снимам епизод, да ми пише. На съобщение или скайп. Да ми пише на съобщение. Сега забелязвам, че бронята ми те се разтяга, когато ходя бързо. Защото аз преди малко се намерих, като играх с един приятел в сървъра ми. Не играем в сървъра. Не играем много на сингъл, някакъв се прави. Така че ако някой иска в сървъра ми, да ми каже. Или ако иска да му кажа как да си направиш сървър. Имам едни много яки бутушки, затова се хващам за стената. Имаше и само да видях една тъпа игра, ако през Терария. Но човек ще застана точно на такъв връх. От санта, къде е до него е така точно една видеоигра. Бас тъпчията. Там нещо си и хем е бета версия, нещо много тъпо ще бъде. World е як, не този бай може да се фермите много як неща. Аз като убивах едни тъпи чудовища, дет на един хит ги убивам. Малко подобен на тези. Подобен на този бан, само че по-тъмен. Тъмна версия. И убивам чудовището от един удар и то ми дропна и тази броня. На приятеля ми дропна той дете като буза, ама панталонките и другото обувките ги дропна на мене, бутушките. Ми даде той дете бузата. Светя под вода, не светя на повърхността. Такъв е ефекта на огърлицата. Ще експорнат на Max World. После може да правя нещо да майна и да се обзаведа къщата. Нещо подобно този сорт. Един приятел има джетпак и крила, ама крилата са му ги дали назаем, затова не, че ме интересува малко, ама трябваше да... Той ми ги заемал да летя с тях, но понеже съм му ги дали на него самия назаем, затова не може да ми ги подари, иначе ще да ми ги подари. Той има джетпак, а другия ми приятел се скрива, макар и на флечката изглеждат яко крилата.
Добре, имам 240 манна. Добре, сега се сетих нещо. Приятеля ме питаше как имам толкова много манна, защото на него не му дава повече от 200. И сега се сетих с каската, която имам каска, която ми дава много манна. Затова, докато се напълня без каска. Без каска имам 140. Значи мога още 60 манна. Мога 300 манна да имам. Още 60 манна мога да събера. Ще бъде яко. И ще имам 300 манна. Само заради каската имам толкова. Яко. Имам 260 мана. Поправка още 4 звезди. Края на лорода. Тук винаги има яки неща. Има якули. Мотан якули. Забравих, че не съм скроя и задържам спейс само, че да изляза. Трябва бързо да намеря честите, ще се ударя. Имах се аз в чест на края на лорода да няма такова сде да положи в вода, с каквото аз сега се скачвам. Ох, на косъм, да са хилно. На 120 хил, намерих си хил там за хил от кристала. Бързо, изплувай. На косъм. Ох, за малко. И разбира се, вижте сега може да се заложа. Да, ето, облогъм беше, че има такова да плувам, с което аз плувам. Аксесуара и спечелих облога, макар че не се хващам с мен на бас. Някой се играе на Терария или нещо друго. На Терария ще трябва да е в негов сервер. На Майнкрафт и в моя може. Има си неща. Тролинг Книв, че... вижте ми мапа. Всякъде къде съм се разхождал, мога да видя така. Така, нещо. Така също. Това е яко също. Няма се разберем ти. Днеска беше първия учебен ден от втория срок. Тоест днес, когато качвам клипа, аз винаги се качвам на същия ден, когато ги снимам. Случва се някой път да не ги качвам баш на същия ден. Не мислех да снимам, мислех да спирам да снимам, защото забавно ми е да снимам, нали? Мислех да спирам да снимам, един приятел ме пита, що не качвам клипчета, няма ли пак да качвам вече клипче. Ще да снимам. И... по български имам 4, защото с българска много трудно. Яко 2 стар. Как се чете? Филион стар. Някой ако иска да снима с мен, защото на мен ми е скучно. Пак повтарям, че ако иска да снима. Мисля да си спирам клипа, експлорна лорода наполовина. Не целия, но както и да е. Може да го спирам вече.
Като се прибера вкъщи